Здравейте хора, аз съм Стоян и днес ще ви покажа едно видео, което съм сътворил лично аз. Искам да ви го покажа, макар че бат ми го е направил, да не съм аз. Но все пак искам да ви показва. Казваше Enchanted. Ето Enchanted, но напусна на компютъра и не знам защо. Защото така, нямаше канал в телефона и го мързеше да си направи. А направо се направи пародията. Казва се Enchanted, a Minecraft Music Video Parody. И се абонирайте за него. Сега ще ви го покажа набързо. Понеже искам да ви... Това му е интрото. Да не ви е удобно. Добре, надявам се хора да ви е харесало. И как държах камерата без нищо. Ще съм мисля да отече на ръцете. Скоро очаквате геймплей на тая мини игра. Аз я позатворих. Браво на мене, бе! Чакайте геймплей на трансформи се. И повтарям, че тя е на компютър. Абонирайте се на батко ми на канала и за моя канал. Ще се видим
в следващия ми клип. Той ще бъде и най-вероятно за Трансформисъл, първи епизод. Не, че се го загледа. Но после утре от 1-2 часа очаквайте клип на Трансформи се и ще се видим, когато се видим. Чао, хора!